тази събота в офанзива. Очаквайте. Коалиционни маневри. Как ще изглежда управлението между ГЕРБ и Обединените патриоти? Прогноза от бившия съветник на Росен Плевнелиев Румяна Коларова и политолога Калоян Методиев. Един евреин в редиците на ВМРО. Готови ли са за властта? Говори новият депутат на воеводите Александър Сиди. Крахът на десницата. В седмицата на оставките, тъжните изводи след разцеплението. Заместник-председателят на Движение България на гражданите Димитър Делчев. Защо демокрацията отне властта от социалистите? Изводите на Красимир Янков от БСП. Ексклузивно. Как може да бъдете осъден за несъществуващ дълг към Енергопро и предаден на частен съдебен изпълнител? Загубена ли е битката срещу монополите? Офанзива 1 април от 17 часа. Само по канал 3.